Благодарам за милоста. Ти благодарам за пеколот што ни го подари. Господин полковник, получихте ли моето известие? Това е ужасно. Успокойте се, ще видим. Мога ли да дам вода на народа? Цял ден са стояли жадни. Разбира се, дайте им. Господин полковник, трябва да ви кажа, че нашата тайна полиция отдавна следи вашия адютант. Неговото... Стига, за това при друг случай. Поздравявам ви за успеха, господа. Господин полковник, още в началото аз бях против тази акция. Тогава защо взехте участие? Къде ви са тези затворници? Това са тукашни селяни, господин полковник. Зная. Покажете ми ги. Те са отсреща в караулното помещение. На площада при другите. Кой е онзи Гуливер там? Американеца Йосиф, Джо. Мисля, че той е главният в селото, но нищо не може да се извлече от него. Оставете ме насаме с него. Напуснете двора! Всичките! Излизай всички навън, айде! Отвържете го и не оставете сами. Искрено съжалявам, че моите хора са ви изтезавали. Какво да се прави? Твърде дълго сме били по турско робство. Зная какво чувствувате и ви разбирам, но вярвайте, на мен не ми е лесно. Вие като светски човек трябва да разберете това. И аз съм селанец, господине. Но сте обиколили света, били сте в Америка. Наричат ви Джо. Бех печал бар 10 години во Америка, во Канада. Кога се вратив, селаните ми го дадоа тој прекар. И там станахте комунист. Таму останав македонец. Виждате ли, Джо? Именно за това исках да поговоря с вас. За този мираж Македония. Мога да разбера такъв унес при някой селянин, който не може да види оттатък своя кръгозор. Но вие сте комунист. Не е нужно да ми признаете това, аз го зная. А комунистите имат по-широки възгледи. Те са космополитични. Што сакате вие од мене, господин? Сега можем човешки да си поприказваме. Гледайте,
През миналия век, когато се оформяха балканските нации и държави, поради редица различни обстоятелства, македонците не създадоха своя държава. Днес е вече късно. Настоящето принадлежи на големите и силни народи. Ние, българите, тук бихме могли да се отнасяме като завоеватели, да ви третираме като роби, но ние не искаме това. Ние ви предлагаме и вие да бъдете българи, да бъдете еднакви с нас, да бъдем повече, да бъдем по-силни. Защо сте тогава против нас? Ние не сме против вас. Ние сме за себе. Много зборувавте. А јас ке бидам краток. Овде никој не ве е повикал, господине. Одете си од оваа земја. Слушайте, Джо. Ние сме дошли тук и ще останем тук вечно. Това е участ и моя, и ваша, и на целият този народ. Дори ако и аз самият бих искал да бъде инак, нищо не би се променило. Аз съм само частичка от механизма, който управлява с всички ни. Ето и за тази операция аз съм дължен да дам някому отчет. Нима при това положение не е най-добре да бъдем реални и съвместно да намерим решение. Аз ви давам честна дума, че всичките, разбирате ли, всичките, които ще приемат сътрудничество с нас, ще бъдат освободени от всяка отговорност за досега сторените дела и ще могат да продължат да живеят като авторитетни граждани, включително и даскалът. Даскалот не е она што мислите, господине. Всичко има своя стойност. Нема. Даскалот е сиот овој народ. Ве слушав. Сега чујте. Второ, вие овде не ќе останете вечно, зашто за вечноста не решавате. И трето, многу измислувате, браче. Причината за вашиот престој во Македонија е многу поедноставна. На Хитлера му е важна комуникацијата по Вардарската долина заради врските со Грција, а вас ве доведе како стражари. Тоа е се. Не обидувај се да ме удриш, зашто ќе Те ми заплатиш за това куче македонско. Кръв ще пропикаеш. Тако сакам да те чујам, господине. Господине! Какво ви трябва, господин полковник? Шишманов, Заповядайте, господин полковник. напишете заповедта. За оказаната помощ на комунистическите бандити, за убийство на 14 български войници и за бунт срещу властта, тази вечер в селото Лавци ще бъдат застреляни 25 заложници. Да почна ли да ги избирам? Полека. Всичко нека бъде по законен път. Има ли тук некъде пишеща машина? Има. Моля, искам да подпиша час по-скоро. Разбирам.